Наистина 18 години и много и малко. Като се обърна назад, имам чувството, че беше като че ли вчера всичко, което се случи. Но пък усещам, че с всяка измината година болката нараства и неговата липса си все по-осезаемо се усеща. Колегите за пореден път са тук. Това са неговите бойни другари, които бяха с него на мисия. Аз им благодаря и се прекланям пред тях за всеотдайността им, за приятелството, което са изградили помежду си. И те още на първото, на погребението, ми обещаха, че докато сме на крака, имаме възможност, ние всяка година ще сме на 27-ми тук. Истински, да. И така, сърдечно им благодаря. Днес почитаме паметта на Антон и на загиналите преди 18 години в база Индия, след извършен терористичен акт. Времето е неумолимо и преобърна живота на много хора. На колегите, на приятелите и близките. Но остана споменът за тях, който е жив и го носим винаги в сърцата си. Този спомен ни събира всяка година пред паметника на Антон, на Стефанов ден, третия ден на Коледа, когато получихме най-страшната вест, че Антон, заедно с останалите четирима, не е сред живите. Обръщаме се с благодарност към всички вас, че не забравихте кой е Антон през годините. Запалените свещи и цигари, оставените цветя и искрените думи са вашите жестове на незабрава и подкрепа към нас. Те означават много за нас, неговите близки. Те са и знаците, че помните със сърцата си Антон и загиналите през 2003 година, защото само за смелите е животът, а те ще живеят вечно в нашите сърца и души. Поклон пред паметта им. До роднините и близките на офицерски кандидат Антон Петров, уважаемо семейство, близки и роднини на офицерски кандидат Петров, командването и личният състав на съвместно командване на специалните операции на Българската армия, заедно с вас днес свеждаме глави в знак на дълбока почет към паметта на офицерски кандидат Антон Петров. 18 години минаха от преждевременната смърт на нашия приятел и колега. За нас, бойците от специалните сили, той винаги ще остане в паметта и сърцата ни със своята доброта, професионализъм и всеотдайност. Уважаеми близки, съпричастни сме с вашата загуба, дълбоко скърбим с вас и изразяваме нашата искрена подкрепа. Да бъде светла паметта му. Поклон. Командир на съвместното командване на специалните операции, генерал-майор Матеев. И мъката е, че един живот да е отне толкова рано в разцвета на своите сили. Ние скърбим с вас, но знаем, че го има, че е сред нас, със своята човешка доброта. Изразявам своето уважение към подвига не само на Антон тогава, към нещата, които правят и към настоящия момент хората от специални сили, подкрепата си към семейството. Инцидента доказа, че макар и с благородна кауза и в защита на благородни святи ценности, в крайна сметка ние се лишаваме от скъпи приятели, от другари. И това са жертвите, които дава обществото. В качеството ми на кмет изразявам дълбок поклон и подкрепа към семейството. Светла му памет. Най-вероятно, каквото и да кажем, няма да можем да те утешим заради загубата на Антон. Казва, че времето лекува на всичко, конкретно за вас и за нас, всички нас, които го познавахме, ние знаем, че това не е така. Тук сме не поради някакво задължение,
а просто защото така го чувстваме, че така е правилно и че така трябва да го направим. Тук сме, за да покажем и на вас, и на всички останали, че Антон не е забравен. И както написа един наш колега, който е тук сред нас на каската си след този трагичен инцидент, ние никога няма да ви забравим. Ние не можем да ги забравим. Антон, Николай, Валентин бяха сред хората, сред най-добрите ни приятели, хората, на които винаги можеш да се опреш, хората, които знаехме, че ще бъдат сред нас, зад нас и до нас в най-трудните ни моменти, каквото и да им струва. Единствено можем да ви благодарим, че сте създали и сте възпитали такъв човек. Дълбок поклон. Да. Добре, така.